ли да се промените? Или искате да бъдете един от хората, които не са лоши хора, имат хубави качества, не са глупави, но стават и остават такива, каквито са в една равна среда, която ни заобикаля, като околните, оставаме посредствени. Как да се променим? Ето ви бърз начин, който още днес да приложите или още утре сутринта да приложите. Веднага след ставане не натискайте бутона отлагане на ставането на звънеца на телефона. Веднага скочете от леглото, бързо изпийте 1-2 чаши топла вода, измийте се зъбите и раздвижете по такъв начин шията. Направете леки разгряващи упражнения с ръцете, направете 15-20 клека, дори на половината път от земята, не до земята. След това застанете пред иконата, ако сте вярващ християнин, и се помолете на Бог днес да бъде с вас и да ви покаже най-прекия път към вашата промяна. Отделете 1 минута да подишате дълбоко пред иконата, да се помолите и да влезете в едно състояние на тишина, на спокойствие, което никой не може да ви отнеме. Това направете 1 минута. След това направете дълбоко дишане. Например, вдишвайте за 4 секунди през носа, задържайте 4 секунди вдишания въздух и издишвайте за 4 секунди шумно през устата. Ето така. Вдишвам, задържам същия брой секунди, които съм вдишала, и издишвам шумно през устата. Това правя 1 минута. След което сядам и пиша позитивни утвърждения за себе си, за днешния ден и за моя живот. Какво искам да направя днес? Например, днес аз ще бъда най-добрата версия на себе си. Ще правя само това, което ми харесва, ще съм позитивен, ще съм добър и ще съм смел в действията си човек. Например, нещо такова. Или днес ставам най-добрия към близките си, най-грижовния, най-нежния, най-любящия. Не подхождам с агресия към близките си днес. Променям днешния ден с това и вярвам, че днес ще бъда по-добър човек. Да речем, пишете нещо, което ви вдъхновява, което ви харесва в сегашно време. Следващото нещо, което да направите, е да направите четене. Какво да четем? Някаква вдъхновяваща книга, да речем житието на човек, който ви харесва, неговата автобиография, или пък да речем Библията, или да четете книга, която е свързана с вашето професионално развитие, дава добри идеи за вас, или за здравето ви. Нещо за здравето. Спорт или за здравословно хранене. Нещо, което ще ви мотивира да подобрите дадена сфера на живота си. И след това направете дълбоко отпускане. Можем да го наречем медитация, можем да го наречем стоене в тишина. Стоим, седнали с изправен гръб и просто дишаме и асимилираме цялото начало на днешния ден. Ще видите, че ако така подхождате всеки ден и правите по няколко минути от всички тези поредни стъпки във вашето ежедневие, вашия живот ще стане по-успешен и вие ще надмогнете състоянието на посредственост, което залива хората и ги кара да живеят без смисъл. А доказано е, че живеенето без смисъл е приживе умъртвяване. Нека не сме живите мъртви и нека сме в едно общество, което се стреми към промяна, към разцвет и към себепознание и излизане от статуквото на безсмислието.